Казвам здравейте и добре дошла на естетичния дерматолог доктор Елеонора Валянова в нашия подкаст Експертите. Днешната тема е ботокса. Това е една много позната процедура, която обаче има своите привърженици, но и своите противници. Наистина е много позната, както казахте. Тя е може би прилаганата в световен мащаб процедура и винаги има хора против и за съответното прилагане на този тип терапия. Какъв е механизма, по който ботулиновия токсин въздейства, за да ни избави от бръчките? Той е много интересен. Когато говорим за ботулинов токсин, винаги става въпрос за зона, в която имаме мускулна активност. Т.е. той се поставя интрамускулно е апликацията на този продукт. Идеята е да накара мускулите да бъдат релаксирани и отпуснати, за да може кожата върху тях да стои изгладена. Или нашата цел е, преценявайки активността на мускулите, преценявайки индивидуалните особености и характеристики на лицето на пациента, ние да направим така, че поставяйки ботулинов токсин в определена мускулна група или в определен мускул, да отслабим дадените мускули, а другите да станат по-активни, т.е. да балансираме мускулите в зоната, в която апликираме ботокса, за да може лицето да изглежда по-свежо, по-структурирано, да имаме добра позиция на веждите, погледа да е по-отворен и съответно да запазим вида и качеството на кожата в тези анатомични зони. Знаем, че действието на ботокса е кратковременно, т.е. трябва да се подновяват процедурите, да кажем 2 или 3 пъти годишно. Колко пъти е безопасно да се слага ботокс? Това, което казахте, е точно така. Ботокса се прилага 2 или 3 пъти в годината. Винаги изчакваме 4 месеца преди да поставим отново ботокс. Независимо дали мимиката на пациента леко се е върнала, т.е. вече има активност в съответната зона, винаги записваме съответния следващ час, поне 4 месеца след предходна апликация. Но има и една добра новина, т.е. има иновация и в сферата на ботокса. Най-новия ботулинов токсин, който е течен, казва се аболикоид или абоботулинов токсин в течна форма, приготвен. Той има 6 месеца продължителност на ефекта, така че имаме вече възможност 2 пъти в годината да апликираме ботокс, без да се притесняват пациентите. Идва в приготвена форма, което означава, че ни спестява първо време, за да приготвяме продукта. По проучване е установено, че около 1 минута по-бързо се работи с този ботокс, защото не отделяме време да разтваряме съответно прахообразните ботокси или да се притесняваме за количествата и единиците, които ще приготвим вследствие на това разтваряне. Другото нещо е, че той е иновативен, стерилен продукт е, т.е. идва приготвен, няма риск от контаминация, няма риск да влязат части от съответната гумичка, която е на входа на флакона, вътре в самия флакон. Друго интересно нещо е, че той е без албумин и лактоза, т.е. албумина и лактозата имат отношение към антителата или имат отношение към това да имаме усложнения на базата на добавения албумин. По проучване е установено, че имаме минимален риск от образуването на неутрализиращи антитела при апликацията на този ботулинов токсин. Много интересен ефект следствие на тази иновация е бързото настъпване на ефекта при този ботокс. Установено е, че 24 часа след инжектирането ние вече имаме първи признаци на резултат и втори, трети ден имаме оптимална изява на този резултат, така че бързо настъпване на ефекта, продължителност 6 месеца, иновативен, стерилен, идва в приготвена форма и ние сме сигурни за единиците в съответното количество течност, т.е. имаме много високо ниво на точност. Важно нещо е и pH на този аболикоид. pH е 6,45 до 6,5. Така че имаме по-ниско от 7 pH, имаме добавен хистидин за стабилизатор към самия продукт.
трябва да се инжектира по специална техника, след много добър анатомичен анализ на лицето на пациента. Всички знаем, че лицата на пациентите имат индивидуални особености и характеристики. Анализираме лицето в спокойно състояние и по време на мимика. Друго важно нещо е да имаме добри познания за мускулите, за дълбочината на мускула, за залавното място, защото е установено, че ние трябва да таргетираме залавното място или когато инсерцията на мускула е от коста, ние трябва да инжектираме продукта дълбоко, супрапериостално върху коста. Когато е повърхностно, трябва да имаме повърхностна апликация на ботокса. На нас са ни необходими добри анатомични познания, да анализираме лицето на пациента в спокойно състояние по време на динамика. Друго важно нещо е, че това е дозозависим ефект или трябва да имаме правилната доза, не да си спестяваме и да се страхуваме, т.е. трябва да таргетираме съответния мускул в нужната препоръчителна доза. И важно нещо е опитността на лекаря, който работи със съответните токсини. Трябва да се инжектира по определен начин, дълбочината трябва да се съобрази, скоростта на инжектиране е важна. След като се апликира бавно токсина, трябва да се остане на място няколко секунди, без да се изважда самата игла, за да не прави дифузия самия токсин. Така че има много неща, които ние трябва да съобразяваме и не е елементарна процедура, както се смята, че ботокса е бърза и не е достатъчно обмислена процедура. Напротив, ние съобразяваме много неща, за да сме ефективни и да имаме естествен вид след апликацията на ботулинов токсин. Да разбием и най-често срещаните митове за ботокса. Първо, ботокса само за жени ли е? Нещо ми стана забавен въпроса. Не смятам, че ботокса е само за жени. Когато е правилно преценено лицето на мъжете, т.е. не е напълно замръзнала мимиката или ние сме адекватни при поставянето на ботокс и добре анализираме тяхната мимика и се съобразим с техните желания да не изглеждат напълно фризирани от самия ботокс, той е подходящ и за мъже и за жени. А всяка бръчка ли може да се повлияе от такава терапия? Това е интересен въпрос. Много често се случва в моята практика. Идват пациенти, които искат да им бъдат изгладени абсолютно всички линии или бръчки. Сега те идват и имат вече налични такива в спокойно състояние. Или пациента без да прави мимика има черта дълбока между веждието. Много изненадани изглеждат пациентите, когато им съобщим, че няма как ботокса да изглади тази линия, поради факта, че тя е налична вътре кожно. Тоест, мускулите не са били успокоени дълго време, те са работили и съответно кожата върху тях е реагирала, променила си качествените характеристики и вече има нарушена структура на кожата, т.е. ние имаме бръчка в спокойно състояние, а ботокса се използва за овладяване на мимиката по време на динамика, т.е. той не изглажда линии, които са видими в спокойно състояние. Друго важно нещо да знаят пациентите, че понякога някои линии или бръчки може да останат на лицата им, но пък това е важно, за да имаме добра позиция на веждите, да имаме свеж вид на погледа. Т.е. ние съобразяваме не само състоянието на бръчките, на зоните, в които работим с ботокс, но анализираме и съседните структури, тъкани, т.е. ние ако се опитаме понякога да изгладим абсолютно всички бръчки в едно лице, може да променим позицията на веждите, да натежи горния клепач, ако има излишък на кожа и това да е изключително дискомфортно за пациента. Въпреки че той има напълно изгладена кожа, той да изпитва изключителен дискомфорт и да е недоволен от тази процедура. Когато дойде пациента, ние на базата на опит, познание и на базата на техника и съответно съобразявайки се с това какво иска той, да преценим нужната доза, зоните, които работим, баланса между мускулите, в които ще инжектираме ботокс, за да сме оптимални при неговото състояние и в неговия случай. Ботокс е много универсална процедура. Използва се при различни състояния. Сега в момента има един тренд за бейби ботокс. Какво стои за това наименование?
Това е интересен тренд. Той включва бейби ботокс, мезоботокс, яло ботокс или какво представлява това нещо. Използваме, например, продукт за мезотерапия и добавяме минимални количества ботокс като единици. Или нашата цел не е да таргетираме активността на мускулите в лицето, а по-скоро да повлияем на състоянието на кожата. Ще дам един пример. Понякога пациентите имат мимика, която разширява устата и прави едни линии от страни на устните, които са изключително трудни за коригиране и те не могат да бъдат попълнени по друг начин. И тук на помощ ни идва така наречения мезоботокс или бейби ботокс или яло ботокс. Ние използваме продукт за мезотерапия, чиято цел е да хидратира тези линии, да подобри тяхното качество и да намали тяхната дълбочина и едновременно с това ниските дози ботокс релаксират тъканите и има уникално добри резултати. Или бейби ботокса може да бъде използван след официалния ботокс, ако имаме остатъчни финни линии в дадени зони, като зона долен клепач, отстрани на устните, на челото, за да оберем и тази мимика и едновременно с това да придобие свежест и кожата. Когато при усмивка се оголва прекалено голяма част от венеца, също може да се третира с ботокс. Точно така, това се казва гъми смайл или усмивка, която оголва и се вижда част от венеца. Тази усмивка се базира на повишена активност на така наречените мускули леватори на горна устна или мускули повдигачи. Има техника с поставяне на ботокс в съответния мускул, отговорен за видимостта на венеца, за да може да се коригира позицията на устните и да няма такова оголване и да имаме естетичен резултат. Друга индикация, например, масетера. Масетера е дъвкателният мускул, който се намира в ъгъла на долна челюст. При млади пациенти, които стискат зъби, така наречения бруксизъм, пациенти, които дъвчат много дъвки, той хипертрофира или той увеличава броя на мускулните влакна и се виждат едни буци от страни на лицата, което разширява и прави долна част на лицата доминираща и при тези пациенти може да бъде поставен ботокс в масетера, той да се релаксира, за да може да се справим с кърцането на зъби, износването на зъби, болката, главоболието, което съпровожда понякога хипертрофията на този мускул, защото той работи заедно с темпоралния мускул и ако този работи много активно, темпоралния също е в постоянна контракция, има главоболие, така че има много техники и много индикации, при които ние може да използваме ботокс, ако имаме съответните познания и знаем по какъв начин да го апликираме. Да, свръхизпотяването е също такъв проблем, който може да се реши. Това е много интересно състояние за нас, неприятно за пациентите. Много често идват в нашите кабинети прекрасни, елегантни млади дами, които казват, че в момента, в който облекат нещо, веднага се изпотяват и ботокса помага на тези пациенти. 2 пъти в годината се апликира. Те да се чувстват комфортно, когато излизат навън, когато е топло или когато са притеснени. Ботокса в тези случаи се използва за финните мускулчета, които са в основата на потните жлези, така че ги релаксира и няма прекомерно изпотяване, така наречената хиперхидроза, която може да е под мишниците или да е на ръцете и ходилата. Много пациенти изпитват този дискомфорт. Също има техника за справяне и ботокса е част от избора на терапия при тези случаи. Не е само с естетическа насоченост. Има една обаче индикация, която е с естетическа насоченост и тя е свързана и с един филм, който излезе миналата година, Барби. Какво представлява Барби ботокса? Това също е интересна индикация. Това е инжектирането на ботокс в мускул трапециус или всички знаем, че това е мускул, който се натоварва понякога, той променя позицията на раменете, има хипертрофия, изхващане, това е съпроводено с главоболие, дискомфорт, с промяна в позицията на шията и инжектирането на ботокс в този мускул коригира стойката, коригира визията и също така подобрява общия вид на пациентите. В социалните медии видях ваш видео, в което поставяте ботокс в частта на деколтето.
Това е от тренда, който коментирахме преди малко. Яло ботокс, бейби ботокс. Той може да е съчетан и да е комбиниран с този ботокс на трапециуса. Идеята е поставянето на продукт, който хидратира или биостимулира кожата и тъканите в комбинация с ниски дози ботулинов токсин, да релаксира кожата и да подобри нейното състояние, т.е. против финни линии, бръчки или увреда на повърхността на кожата в тези зони шия и деколте. Добре, да отидем и на следващия етап. Вече сме преминали процедурата с ботокс. Какво трябва и какво не трябва да правим? Това е интересно, защото е малко образователно и винаги съветваме пациентите след поставяне на ботокс 4 часа да не лягат, до края на деня да не спортуват. Друго важно нещо е да използват мимиката, т.е. да правят мимика в следващите няколко часа. И много важно нещо е без топлинни, светлинни, масажни процедури. Не трябва да се ляга по корем, без топли душове, сауни, солариуми, защото може да има промяна в позицията на ботокса, т.е. той да премине, да му се увеличи зоната, в която се разпространява и да даде и да афектира друг мускул, който ние не искаме да бъде цел на нашата процедура. Завършваме нашия днешен разговор с добрата новина, че имаме нов, течен, готов за употреба ботокс, който може да се използва изключително безопасно, който има много по-бърз ефект и в същото време много по-лесно се прилага, когато лекаря познава анатомията и има точната, прецизна инжекционна техника. Точно така, има няколко профила този продукт, че е иновация, прецизност, ефективност. Радвам се, че може да предложим тази иновация на нашите пациенти. Благодаря за разговора. И аз благодаря.